А, добре, пребал съм се. Трябвало е само в Елмер Лейк да отида за някаква рецепта. Ага. Е, не, в момента следващата стъпка ми е да отида и да говоря с някакъв фармурър, за да взема армора с ресайп. Далеч съм от командири. То това с командирите е след още 4 стъпки. И то са някакви орки. А спо? Не. Ма за никъде не бързам, нали сега сядам на земята, регенвам си мана, цъкам си някакви неща. Please, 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 please. Само 43%. И добре, то Турчина се успокои. Да. Галеон ма написано по много гаден начин. Гал... Га... Дабл... Ел... Е... Оне. Ма с някакви знаци там, символи. Е да улита у педераси. Ооо, старче! Дърти курти! Как е... корегата? Лапате ли? Са облизвате си, го блъскате в челото. А, да. И тия пенсиите, бе. Как си спомняш какво е? Я... По телевизора го даваха. Телевизора? А-а-а. А-а-а. И Велико Търновото. А-а-а. Е, ти си качеш. Той Бастър ги е правил от едно време ти на телевизора. Не, не е Велико Търново. Опера, извинявай, опера. Майко! Това от Бастър звучи fucking weird, man. То Велико Търново, някакви катастрофи, някакви чудеси са станали. А? Нали нека са дека са го застарали, защото крадат дърва, майра. Ти видя ли ги какви са? Те са... Бандарски въглища ти са. Аз за това не знаех. И детето и куршума покрай мене, фю! Това съм го изтървал. Те обикновено ходят на Тухолбера, ама сега са отишли на Дървобер нещо. Само като видях частна собственост на сина с там внука с дядото, ясна работа. Само не къде се е случило? Монтана някъде. Ма какво е стало? Монтан? Навлезе в някаква частна собственост да берат дърва. Да събират, не берат, да събират дърва. Знае ли, че тази горичка е частна собственост? И какво, някой го застреляли? И някой е кемпил отстрани явно, да и... С мозина. В краста. Поп-поп. Получен мъдъфъка с дроп. Воля ме, баси му! Деца, вика one less to worry about. А иначе има някаква верижна катастрофа е станало край ново село. И... там. Бая хора са ги поотнесли. И... Той за сутринта беше станал, бе. И се събрали 54 човека да дарят кръв в болницата, защото не е стигало кръвта за хората. И не съм го чул. То сега нали се шуми пък за нас русенката. Нон-стоп, то... Други новини. А, не знам, аз чета... Не ето. Кое, дали споменава за катастрофта ли? За катастрофта ли или за русенката? Ето, насякъде са тръбите, нали...
чужбинците писаха. Аз гледах вчера за... вчера много готин репортаж, че тази е третия журналист убит в рамките на една година, която разследва някакви там корупции в Европейския парламент. Някакъв испанец бил застрелян преди това, някакъв швабин, и има някакъв изчезнал малтиец ли беше, абе някакъв пак циган ли там. Те нали един словенец го гръмнаха ли, малтиец ли беше с приятелката му? Да. И което и всичкото за европейски такива работи средства. Ами били са замесени с едно общо взето, това е нещото, което ги връзва тия хора, е, че всичките са имали интерес, са работили по някакво разследване там за някакви евро... Ма тота шака е, че не става въпрос само за България, като цяло за Евросъюза. Кога беше с Гинка, дит искаше за колко милиарда да купи чести? А, тия добре, че я спряха. Те, защото хората изреваха, иначе щеше да купи Гинка тя. Какво се спряли? Сега пак казвах, че се дига парно ток, всичко. А тока уж няма. Ага, няма друг път. Колко ти вчера като прати това за Games бъдат, ти реално дели статистика за последните две седмици събутен ден, колко хора са били онлайн? Не. 4000. Аз имах мейл, брат, той реално днеска ти го пратих това, не вчера. Докато рантвах за шейдерите, 3D рендеринга, CPU-та, GPU-та. Днеска ли беше? Брато, 4000 човека, в момента са 3500, ма. Много псувах, брато, много псувах. Просто днеска много псувах. Кво си хетил пак, бе? Нека дърни програмистчета. Не мога да напишат един кадърен рейтрейсинг. Не мога да си направят фотон мапинга като хората. Не мога да ползват адекватен 3D формат, още ползват колада форматите. Ужас бе, братче. Супер тежко е, супер бавно е, праща. Нема, къде има код, бе? Кое... О, брато. Но... Де има код, къде ти трябва? Ето ще ще да е експерт в тази тема. Не, такива моменти, ма код ми трябва, брато. Малко да нормализирам установката. Каже, верно ли е? Що така е? Не, защо така е, така е, колко? Да. Тара. Вратане, бе. Не, никой няма забрах кава, ама как го беше мютнал. И той пак... ма той кава ме е мютнал. Това е толкова добро. Е, то ме е мют... А, то ме е мют... Е, ма той ме е мутнал. Трудно. Бери от кога. Аз искам най-накрая МД да си иска шибаният драйвер, дед поддържа рейтрейсинга сега в DirectX. Да мога пусна тестове да видя колко ще съм. Има ли тестове от бенчмаркове с Vulkan рейтрейсинг? Да. И то невероятният рейтрейсинг на Nvidia се реално се базира пък на DirectX API, дето сега го пуснаха с сервис пака. Е, DLSS. То не е просто нещо, ми работи мега добре това. Да, толкова работи, няма лошо, нали? Не ако работи, то работи мега добре. Е интересно. Да вия схематика на чипа, защото те нали хардуерно ще го имат рейтрейсинг шита. Те нали го имат? Те се изчисляват от тензор ядрата. Да, интересно ми е как са го навързали, защото
в толкова малка конструкция да направят тези изчисления. Чипо е бая голям. Със сигурност трябва да е бая голям, брато, смисъл. Не, да. Ти виждал ли си какво представлява рейтрейсинга като алгоритми и като сметки? И зато това е много старо нещо, от 60-те години още, ама, нали... То реално е. Изчисля лъчите светлина как се отразяват в обектите и така ги изобразява. Има Quake 2, направен с Ray Tracing, и ще ви пратя даже да видите. Нали, Real Time може да се играе. Quake 2 под Tracing се води. И що бе? Те, днеска гледах някакво много яко клипче, съпоставка между, нали, old school fake and gay ray tracing, където е две текстури просто и едната влиза в луп и реално нямаш реален рефлекшън, а е лупнат рефлекшън. И това, това е стар вариант, да, и нали, real time ray tracing, маркетинг, shit. Мен ма дразнеше, дед показаха с някакво огледало с отражението, нали? Без Ray Tracing нямаш отражение в огледалото. Пък с Ray Tracing, виждаш си героя. Ей го, койка. What I got it set. A second. It's well. Could use the 1080 Ti though for 4K 60 FPS. Hey, пичи старец, бе, не мога да използвам правилния чат канал. По-лесно ми на спама. Дико? Точиците, да, като не може да го рендира достатъчно и остават точиците, да. Снежинките. И реално той ще следва кое не се е променило сигурно и зато и не го рендира. Деба, стана и аз един девелопър. Ги разбирам нещата. Много си стар. Е, нали тук кой от чата беше... Той по-възрастен. Деви колега. Old fucking bastard. Всички сме 9, на една 8. Възраст тук. 909188. Езипак ако е набор. Езипак се е по-малък вече, той е 96. Добре. С него разликата ни е голяма вече. Ей, там попълваме, те са по-големи хора. Ние сме от едно поколение така повече това, ама той си е мала фака друго поколение. Fucking millennials. Ние сме millennials. И той... Той не знам какво се води между другото. Не, и тя е от нашото поколение, в смисъл той тя е стара, ама... Зима, че не. Вашето поколение свършва 95-та. Кой месец? Не, смисъл, следващото почва от 95-та. Кой месец? Къде я знам? Откъде я знаеш? Бабо! Generation Z. Generation Z се води, Зипи.
Чай, сега ще го изкарам. Къде беше бе Тео? О, вие здраво имате много по-общо с пенсионери. В смисъл, ама с много дърти пенсионери. Дърти пенсионери. Значи, от 81-а до 96-та сме Millennials. Едно време си са кефи на мишки рокери от Марс. Да. Дърти стари. А, това помня. После са Generation Z. Значи, той... Значи, ние сме същото поколение като и Калама, защото и Калама е 80-я някоя година. Нали? Надявам се. Бата, аз искам да чукам вече 30, бата, защото ме ехна. Това за нещо число е бати тъпото. Това е перфектно. Мен 28 ме дразни, 29 повече ми хареса. Искам 30. Искам 31, после... После... Кое е следващо? Чак 37. Има много яки такива дълготрайни социални проучвания за различните генерации, как поколения, как реално имат, нали, защо общо взето по този начин ги определят поколенията и общите неща, които мислиме и начина, по който искаме да прогресираме, е доста еднакъв. И там ме ми беше любопитно, защо една година, примерно, между нашето поколение и следващото поколение, където е на Zippy, има такава разлика. No. Никто много... Има си социолози да ги изследват, ама да пишат по-кратки доклади ще ги ева. Техните доклади са по-дълги от Библията. Защото не знаят как да обобщават. Ето... Да, те реално не обобщават като медицинските журнали. Там поне... Има едно... Има тълъдъра версия, винаги, така да го кажем. А, с Дерек Льюис? Да. Да, там дейте свали кашта. Е, иска, ама то месец няма да е, защото те са Солбър Октобър. Оба! Оп. Да, yeah, това беше готино е вавка, да. Що не се намаляваш, бе? А, добре. Беше малинка бе интервю. Кажа, че дебелаки трябва да прави кардио. Въпреки, че са вече го офертира да се бие другия месец. Защото са в паника и нямат мейн евент. Ще им пратиме, блеки. Праща, бе. Няма проблеми. Къде трябва хво съм? Да се биеш в една клетка. О, супер. Любимото ми. Ето, сега съм силно 67 вече. Качил съм 2 кг. Колко краставици коства това? Спрел съм краставиците. Къде е това, бе, мамица ти мръсна?
спре алкохола, спре краставите. Ужас, скучен, старах скучен като вас. Игри спре да се купуваш. А, не, игри си купувам. Как е асасина, бе, Влеки? Ми мене много ме кефи, ама... Наколко като казах, той ще я повърне два пъти. Затова спрех да говоря. Защото са вкарали RPG елементи и е яко направено, че... Са... Изглежда ужасно. Не, тя по принцип не е оптимизирана изобщо. И играя с 30-40 FPS, ама мене ме кефи геймплея. Мислих да изчакам докато си взема видеокарта, ама... Сам ви си играе. Това колко пари беше тоя бакук? Кое? Асасин. Не знам, Стефан ми я взе, че имаше да ми връща ни пари. Ама, мисля, че е 40 евро. Ако искаш, ще ти дам после да въртнеш. Да, искам. То в аккаунт ли ми трябва? Е, само Uplay ще ти дам. Защото не е на Steam. Това на тъпотията на тия глупаци. А, на Ubisoft. Да. Е, напиши ги после на това. Добре. Само да я въртнеш тия да. Добре, бе, добре. Аз съм 15 лева, така че. И това ти кам, че не е като старите асасини, а като има яко диалози и като правиш някакви неща, се такова отразява на историята. Мега якото ти кам. Мо, пребаш и квести даже. Аз пребах 2. Welcome. Deus Ex, Baldur's Gate, Mass Effect 1. Icewind Dale. Аз казвам за първи асасин, бе. Бах ти. Neverwinter Nights. Вие сте заразени от Ники. На Ники аурата имате. Не, просто да го продават това като нещо вау в 2018 година е супер жалко. Но вие не гледате футбол, нормално. За Криштиано Роналдо, например. Отваряш картички, печелите, усмихнат циганин. Вие плащате за солшотове, какво ви мислите? Я си пазете здравето, бе. Моето има някаква полза. Да, бе, да, каква полза има? Че биеш по-бързо, супер. Там, че тичаш по-бързо, бах ти. Всеки си плаща за това да го кефи. Аз също хейта, защото няма си взема... Та FIFA няма да взема, аз добре, че го пуснаха това да проверя за 10 евро, там 12 ли. Нали пуснаха Макс Премиум ли, какво се води там, мога да играя всички игри. Такса. Един месец, даже аз още мога да играя, играх я 3 дена и я изтрих. Те тук okay, го казаха той, пък EA изобщо се съобразиха и казаха фък... Не сме... Тук е с NBA. А пък EA изобщо не се съобразиха с това и казаха... Ние сме над закона. А в Асасина може си купуваш яйца ми, да, което е цяли сетове направо и ти ги скилва според левела. Тоест, например, както съм са 15 лева, ако си го купа, са 15 лева всичките и така мисля, че само не знам дали като дигаш лево и те дигат лево, което вече ще е края. Ей, да, ма какъв е смисъл като на макс лево, ти си ги вадиш ти айтеми без това. А и си падат, имам преди, аз не съм... Няма и да си купа никога в сингъл игра, няма там никога пари. Може си апгрейдваш кораба с... Има даже пакове за материали. Ще ми се да види и го пацата. Аз днес какъв симулатор на изтребител видех на право мрех. Какъв симулатор? DSC ли? А? DSC-то ли видя? Май, това беше, да. DSC-3. Добър ли? Макар че това не мога играл никога. Трябва да си пилот да дигнеш самолета, бе. Няма ли туториал?
Но е много яко направено. Аз чакам да излезе това за хомлес. Бъм да. Симулатора. Мога да крадеш и... Полицията те гони, а не готи, бе. Спиш по някакви входове, по някакви такова. Готи, бе. Аз това помня да. Колко кога му пусна тревър, бе. О, това врата е ще толкова си. Аз мислих, че е фейк. Това са за всички хора, където ходят на палатки. О, да, и аз съм много антипалатките. И... Миризливи, космати, пръчове, ходят там и... Аз за един ден отиях и казах, че починя повтора. Нормално? Или трябва да си вземеш палатка като апартамент? Да няма. Те вече има палатки като апартамент. Да бе, да. Е, бах ти... Вие сте големи примадони, само в спа центрове ходите да спите, значи. Да! Не, спаси в нас просто. Не, екзакле! Някъде където има легло, баня, ток, вода. Какво има? Ме потиша някой хижа в планината, какво да. Време? Не хода на хижа в планината. Туше! What? Кое? Хижата в планината ли? Ще отидеш си плата за 5-звезден хотел, няста в някаква кошарска хижа, ти е важни се. Добре, мога да не, го, да не казваш какво правиш с задник ти, бата. Добре, установихме, че расата на Бастера имат задник. Отмежда да има. Аз не знам вие как сте отишли всички си в някаква вила там, в къщичка или кой е било? Вие... Май никой не е бил тук. Я погледни кой е тук и пак. Не. Ами Зипак са хора спрятам. Я съм ходил, Бастора. Няко... Е, тук, Зипак са всичките ли, бе? Само Бай Ради и Калама са ходили. Ясно. Зипак са е фен на палатки. Аз си мислиш, че всички сте били там. Групово. А пък и както Асенката каза, Зипак са е фен по принцип на палатки. Един ден, това е Макс. Да. Ама без преспиване даже. Не бе, той спане е толкова, ама да ми хърка попа, лате, не верси. А да, те изпът по няколко коча в една стая, what the fuck. Ма е... Някакво като в затвора такова. Отиди да спиш с дебели, потни, грозни мъже. Трябва да върнат казармата, значи бах ти дженчето. Ти па, защото си ходил две казарми, вей. Поне не съм така примадона и претенциозен като вас. Какво от това има? Но ясно, че обичаш да спиш на нормално място, не значи, че си претенциозен, бах ти. В общежитие не сте живели, значи, като студенти. Абсолютно никакъв не шанс. Аз не съм бил студент, така че няма как да живея. Аз пък за квартиранти не съм имал, камо ли... Ти нали записа там един семестър, ко беш? Е, за какво да хода, като съм от София? Я представя, че няма ми да дадат... Какво да искам общежитие, че съм се записал студент, не, просто да видя как е. Ходи студент, имам предвид. Ходих, да, един семестър. Ама още се вода, 10 години си го пиша в CV-то. Не ме интересува. Детските права, докато вържат, викаш. Да бе, докато не бе изгонат. 10 години, 40 съм студент. Да. Аз имам един стар колега, Теофил се казва. Който не беше от HP? Да, той си беше купил апартамент в студентски град за някакви безумни пари. Пълна кочина е съответно апартамент, някакъв едноставен малък апартамент, 60 квадрата апартамент, брато. Не мога да се събере вътре човека. Само и само, защото там е щял да бъде измежду младите пичета да живее. Само е неговият цитат. Аз си мислех, че го е купил, пък го е дал под найем и живее на общежитие. Но... Добре, не, го, той... само един българин мога да търчи по мене да ми взима мобите. Той живее там, за да е измежду пичетата. Теофил, не, бе, някакъв... Не, не, той ме пита. Deadlist. Deadlist. Чиба.
Оф, то квест сега, какво ме разкарва? Абе, Рао, направи война, бе, направи война да раздели маланс. Да, викам, кой е то Сейнт Муше и после сетих. Ети тия не могат да съберат вече една седмица пари да се дигнат клада на втори лео. Да, е, да, ще ги изкараме. Вече, верно. Е, бати си прелтаците, брат. Мене такива мухлювци не ми трябва това ланс, брат. В смисъл, извинявай, бати... Дай, бе, тъпите копане. Ако така ги отнасяш добре. Кр. Да. Това е доста заплашително. Да, да, аз не бих останал срещу тебе. Аз се стреснах, брат, той сега заехвам, разбираш? Да, да. Аз пия вода в момента. Даже се чуда Валериан Гоки мета. Почвам да се кръста, зае. Кър. Представя си, къде ми кай кър, да виж. Даже не знам как ще реагирам на това. Да сгъли е! Е, това не е за още по-страшно. Да, си съм, що ме гър, значи... Така е на квадрат даже. Кое е на квадрат? Добре, че не плашиш хора, защото... Кое е на квадрат? Щеше да играеш бъм симулатор и real life. Значи аз няма да логна на тази вечер. Що, опашка? Това със сигурно сутре ще го фикснат иначе, с логинга. Ти се бацата паците, врата си са. Оправиха ли ви дропрейта? Е, кога го правят? Да, оправиха го, да. Вчера сигурно съм ръкали, не иска да им го оправят, да. То така става. Слухали, чакайте началото на тази седмица... Сериада! Дявол! А, сериада. Сериада! Началото на седмица! Ама той е ходил казарма, бе, какво изобщо му говори? Йо е той, от две казарми е ходил. Е, тия феновете на Нафталина, не те знаят кой ден от седмицата е. Ма нещо от ме нервира, защото и той не е ходил казарма, по ми се прави интересен. Поне не... Летос... Кой е преместител? Където се обичите горе, хайде! Ма ти не ме преместиш, от ви чувах, май. Нежната клика Никола се офендна нещо. Офендах се много, сериозно. Направо съм толкова офендна в момента. Че е, направо си мал майката. Стресна се като Бастора, като каже гър, да? Ама да, оттрепера още така, некомфортно ми е. Умирам от страх, поне. Утре като излезе от тази, си мисли, ле, ако някой каже гър, какво ще правя? Ще не имаш охрана, как? Да, бе, да правим партия биме, бе. Айде. Чем се взема ядне? Може да влеза. Мене ми остават последната част от квеста. Съм готов после. Ей, то турчина пак ми написа. А, кама, къде си излиза като прадня в гаш? Да се мине вечеря. Eat a bag of your own foreskin dicks. Абе, ми така вече играе от две, а? Така играе от тях подира. И Ицо сами пише, аре влизай в лейни. Влизам. Чакай ме. Той ли пара мене пише да те накарам да играеш ли нече? Е, явно се е престрашил да ми пише. Сериозно ли ще цъкате L2 или е някакво временно увлечение? Заребявайте и Блеки да идва. Ох, леле, ужас. А що те занимава? Не знам, брато, си съм, нямам никаква идея. Ти си бил като некъв... Ица мистер, като аутлет съм, разбираш. Да. Ама нека си пиши, не ми прави впечатление. Да бе, ти сигурно не му отговаряш, знаеш. Е, ти бе, ти си... Тъй, все под който... Значи... Последния отговор, там като ме пита как ти се казва героя, и преди това беше сигурно... юни месец. Трябваше да му кажеш Бастор. Сигурно. Все пак, хората от една природа трябва да бъдат сближавани. Значи според мен е от природа, умишлено казах, природа. Някаква такава подобна раса на Бастор или? Не, то от from the neighboring planet е липа. Това ще ми е тъзнат. Ти не се смей, ти си от техните луни, брато. Какво ти си гилиш? Де от стария мангал? По-стар той ме. Ана, на!
Той им е звездата, която ги осветява. А, ужас, направо. Мютвай се, Драго, че пак ще нападна. Слънцето в техния ден, луната в тяхната нощ съм аз. Например. Е, ви то, чувствителя. Колко поетично. Ето, ставаш за писател, да. Кайгър. Явно в казармата си. А, къде е он елемент, къде си повръща в гърлото всеки път? Кой бе? Сашо без брадата. О, да, леле, не мога, наистина, понякога не мога. Ама не, той буквално е през 3 секунди, бе. Е, ама сте уик всичките, бе. Не, не, той е гадно. Имам пред мен, не ми пречи някой сурин. Аз защото той е Сашо Брадата, при положение, че няма брада, а Карамфилчо не е Сашо Брадата, защото... Яма цъкни на снимката в Дискорда. А преди... Коя снимка? Да. О, пак ама той са не е с такава брада, май. Е, сега не е, ама той даже е бил и с доста по-фараонска брада от тази там. Той е the true bearded Сашо. Той като се обръсне и след един час вече пак има брада. Не, защото като го видях, явно се беше обръснал преди 5 минути, не знам. Той на снимката, и на снимката си вижда, че не е брат, а почва от подокото. Да, между другото, да, горе-долу тази се почва. Подокото, бачко. Като го фанеш в някакъв по-такъв кошарски период, където няма време да си избръсне и го ръчкаш отстрани с пръчка. Кро, как ти? А Сашо, брадата не съм го виждал с брада. Yes. От както го познавам. А откъде идва това брадата? Има брада. Като малък, сигурно, знам. Едно време имало много брада, ама нали, не може сега да има брада. Те всъщност са... Ми не може заради работата, според мен. Вие от колко време го познавате, Сашо Брадата? Няколко години. От както Стефан го познаваме, горе. Малко, значи не, бая след това. Е, бая... Еми, по няколко години го знах. Защото те, нали, там... Търновчаните познават от 100 години. Аз Никола и другите индивиди ги познавам от DayZ, като излезе алфата. Само Никола спомена и другите. Ние сме другите, така ли? Еми, нормално бързо! Това е групата на Никола и другите. Я, пах ти... Пах ти обяснението. Той Никола дойде даже после. Мен реално Лимпо ме запознава. Е, да, първата група беше много хубава. Ти Лимпо, брато, си съм. Не, аз и ми така. Аз и ми така, Ицо пак влизаше по същия начин. Не съм, от кой ми говориш? Ти Лимпа. Вие сте били от АРС и ерата заедно. Е, да, от АРС и то, нали, канала на Лимфен. Мирката. Лимфен. В кой канал влизах? 30? Лимфен. Стай се. Лимфен. Аз първи път като влезах, и такъв скайп на Лимпа ми праща скайп там да влеза в групата, нали, там да говоря. И, нали, не знам какво там си куриха и блеки разправях, че, нали, се казва Христо Ботов, аз викам, кай че 100 се баса. Той беше първата реакция. Не, ми писна вече, за 32 години не се ебавам. 100% викам, това се ебава. Ти я снимам. Давай. Ти не можеш, аз толкова кредит имам, че... Той ще върнат най-вероятно. В момента имам 4. Да, какво е лесно не си взема, бе? 4 кредита. Бата, аз изплащам 4000 лева и плача, ти с 4 кредита не дам. Еми апартамент, електроуреди, телефон и още нещо си бях взел. Аз ай видеокарта ще взем. Блеки ли се наприха? И Steam акаунта. И Steam акаунта. Блеки негови пари нема, той ползва само банката, брата. Мене като ми направиха такова справка, 28 кредита съм изплатил, без тия. От 18 годишен до сега. Ще не са ти издали някаква членска карта на банка. Значи надежда. Не, бе, звънат ми от банките. Значи си надежден това, окей. Това е доста окей. Е, не съм, защото ме вкараха в кредитния регистър заради една кредитна карта, че бех изпуснал. За 100 лева ме вкараха в кредитния регистър и 5 години сега съм там да изсанат. Какво значи това? Мога да го изчистим това? Не може. Ама какво значи? Повярвай ми. Еми, ако можеш, дай да го направим. Кажи само колко пари. Ами, имах една кредитна карта,
дето по принцип като не плащаш на един месец, например, и те вкарват в това, това е кредитния регистър, който като не плащаш, имам преди като не плащаш нещо и отиваш там. И това се чисти чак след 5 години, което е най-тъпото. Ако но не си какво, явно на... Какво губиш като си в този регистър? Не може да взимаш кредити. Обаче... Аз в черния лист, бе. Защото аз имам кредитна карта от 3 години и дори не знам къде е. Не съм я ползвал. Ама то няма значение ти, ако не си я ползвал... Не я ползвам, да. Аз просто имах една вноска, пресрочена и... А ти си я ползвал и не си си платил таксата? Да, да, да. Аха, ясно. Но съм навит, ако имаш някакъв начин да го направим. Много е скъпо и не са на очите ви хората. Иначе може. И не бе ли хвали не, аз... добра слепо, аз съм окей, защото просто ме осигуряват на по-добра сума и затова ми дадат кредит, иначе никога няма да ми дадат. Блеки, ти глим кредит, за да изчистят от кредитния регистр, за да можеш да теглиш кредит. Ма ти да теглиш кредит и пак седиш там. А, да, на... Абе, гадно е. Да. Абе... 5 години, ама те минаха 2.5-3, така че има още малко. Абе да го духа жужи. Жужи? От на Бастора планетата един. А, ярното станало. Джам. Найс. Приятна кашичка. Служи ли зъбите с корегата? Педерас. Не мога да има втори човек, който говори по-зле от тебе. Това е... Основно е това, да. Нереално просто. Точно за това говорим. Дърти курти! Дърти курти. Няма го дърти курти. И какво викаш, че е това като ми? Мога да си спрял колонките. А той е в Германия, така ли? Да, той е в една хобитска къщичка, много яко при него. Ето го бе. Ей, дърти курти, здрасти бе! Аз ще е бълга за... Просто бе. Да ти кажа добър вечер, бе, сържи так такъв. Какво искаш, бе? Ой, а тук му се радва, бе. Ама, ако искаш да ти върна това... Какво ми даде ти? А, колко? Или да ги дам на някой, де че играеш, защото аз не ми играя. Нищо не съм ти давал. Не, в... Path of Exile. А, ако там няма какво на кой да връщаш. То от новата лига не мога да си ги ползваш ти неща, не? Не, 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 можеш. Че са не ми си игра, искам да почна на ново, защото абе, цъкай си са Assassin's Creed, по-натам ще почнем всичките на... Да бе, да, нали декември каза. Само да. Си купувам само някакви неща от чопа. Време, да, време. Си пълна инвентар. Има ли още нещо, дед ми трябва? Не, задължително. Не, не, не. Единствено това, което си взел вече. А, добре. Мислих допълнителни табове да си взема някакви... Не ти трябва. Те не са много. Кой левел станахте? Баси, много бавно, бе. Ужас. Пари? Тоест не можеш да вземеш скилове, не можеш да вземеш нищо. Ехе, ти ако имаш 5 адена на 40 лева. Да, да, бе, да, бе. Аз ще го кажа на половината ми скилове на 40 лева. Сериозните скилове са с спелбукове и всеки клас има някой скил, където е поне една ебана спел книга. Ма какво, не дропи ли пари? Или не ти ли дава от нещо? Не дропи достатъчно в момента.
А те това и ще оправят дропа, така ли? Ами, искат хората. Е, те... Аз не имам нито един. Нямам такива гадости. Чак, но 50 и някой лева имах аз. Хекса. Хекса е едното нещо. Абе, сега трябва да намеря някакви специфични орки, някакви инвейдери. От NPC... Къде бе? От кое NPC ги продава тия книги? Идете не се продават от NPC-те са след 40 лева. До тогава да, да, да. Да, да, да. За тях става въпрос. Те си. Уния са гига скъпи. За жалост. Те са тия орки са... А, тия орки са някакви дебели. То аз верно съм на последната част, само трябва да изфарма някакви 10 глави от орки. Място трябва да ги намеря къде са. Иначе може да. Не, не ги знам къде са. Тук има квест, че. Ами аз така ли имам, че сега първо трябва да направя квест? Ми и те тук трябва да са тия инвейдерите. Да. Кусъл. Да, да, да. Даже вече изкарах един квест. Ау! Коста е? Не, Саш, тия беха затворили улицата, защото са оправили дупките и оная гадната шахта. Разбрах аз, ама братле, за една бройката не мога да изляза, човек, защото камиона... Камиона с асфалта мина почти до мен и аз такъв с 300 излязох, нали, да ти си изнесох човек назад. Ева ти кура. Ева си за 5 минути, човек. Аз останах, защото свърших някакви дръголии там в офиса и направо като бе как камиона отия към колата ми призля. А имах срещи, братле, след малко, което беше друго тъпне. Да. Е, сега свършвам. Демек сте сега до сега трещи, ки сме в офиса, ева. Но, никакъв шанс. Не, никакъв шанс, човек. Видях? Видях, видях. То всичко си пиш. Чай да изфармим още един мирър си. Още един, бе. Да си имаш е така в джоба да си носиш. Ба, па да ти мирър ли? Не, ти представиш да ми падне още един. А ти, тебе ти падна един? Да, па да. Даже имаш скриншот. Аааа. Ото, Таня го чухме какво казва, вате, голям смех вече. Ай, на втория вате, Таня ще дойде да ме бие тук, разбираш. Ще дойде да иска екзалти на живо, брат. Обаче, кажи ми, познах ли цифрата, която искаш от тебе? Мани! Абсолютно, и двамата бехме човек, защото кой каза 40 екзалта, 50 екзалта?
50 е, за алта. Таню искаше 30-40, да, да. Ради беше казал точно толкова, че ще иска. Това аз си мислех, че 50 съм много на Таню, това е по-такъв шикар. А ти колко го продаде? 150. Екзалт? А. Баси майката. А в, това, в Стандарт лигата е 250, бе. Е, нормално, там... Като факт плей стандарт. Еми, доста хора играят между цукър. Да, това е... Не е така, играят доста малко хора. Играят 3% от популацията играе стандарт лига. Еми, 3 или 2 ли, колко беше? Пак не са малко, бе, не. Не са малко, бе, това е толкова тъжно. Това ти ще игра стандарт лига, бе, баса. Никъде го духа, е така, защото не е онлайн. Добре. Не е едно обавна тази игра, бе, Lineage. Инвентарите, да. Пасторе? Айде де! Дем, чак, не иска да се пейсти. Това ще бъде се пейсти. Пасторе и такъв морча. Мирен? Да, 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 да. И ми какво да пазя, какво да продавам, човек? Какво ще се дразни? Да? Ние като сме в партии. Абе, както съм си сега. Ми е много спокойно. Дай, бе, що се пази? Може да ходи си взема една вафа чудо. Екстрасивно. Една вафа Хитлер. Синич. Аз още спомням вкуса на вафа си еста зелена. И синя, и светло синя. Готов съм, мерси. Са трябва хубаво говоря с Олинги. Е, не, то трябва да говоря с той, да се върна в града сам. Това е. Най-обичам некой, дето не разбира бъкел от компютри, да ми кажа, аре ще ми разкажеш това, дето го правиш, за да мога да го разбирам, че ти разкажа. Кудвак! Е, са. То така става, те години, години, години и от ноли ще се предават за един. Това е като... Аре да ми обясниш висшата математика, нали, защото не я разбирам. Ама примерно не мога да... Не знаеш какво е алгебра, бе. Какво? Ама... Не я знача. Чай, имам още 10. Да, аз съм макс. 255 принципно е макс. А чакай, аз имам още, аз съм и попнаха. Аре да ми разкажеш това, дето правиш. Как ти се струва? Sit down, child. We need to talk, нали? Need to take time. Брато, тя осъзнава ли ти всъщност колко неща се занимаваш? Не, бате, между другото няма абсолютно никаква представа. Никаква представа няма, бате. Ето аз, бате, сега не се занимавам с кой знае колко много неща в момента. Ай, кажи, реда тук е един пиксел, че тъй... Да, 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 да. Я общо взето, това е... Easy peasy. Ба, ти ще чупения хедхънтър, врато. Ти лут ли си, човек? Ба, сори, ти някакъв ескорт ли си, мия? Ба, копа ли са, няма да мога да направиш едната карта ли? Ба, ти трайл ли има тук, човек?
А, тия сега ще ме нападнат, нали? Копеленце са мършеви. А, ще умра, бе. Бегай! Бегай! Не, бе, споко. Два моба. Ма не, не, заби ги, заби ги, заби. Е, ти пък ги таунтна. Ема... О, стива да го бия, бе. Що ми иска? Да, ще он си да е бой. Сива стърч. Аз бягам към някакво NPC на Макси пише. Абе, свети муше, какво прави? Абе, свети муше! Взема ли всички монстри от Метропона? Е, баси, почта. То се днеска заради цял камион врат лес такива. Да. Трябва си? Да. Леки заклинанията каства. Пак ли ме чувате, бе? Бах ти. Микрофона ми е хипер далеч. Не е хипер далеч. Не, той се чува супер тихо. Въпросът е, че... Направо съм си специално тебе да те чувам. Сега съм ти на 120% нарочно гадино така. Да. Абе, та риба, деца ми е фарал, шо я правя? Между другото, точно на 120% си. Бе, виж. Ми не знам какво да паза, какво да продавам, човек. What the fuck? Значи това Letter Glove Lining да го продавам. Добре, рецептите и тех. Значи тия корд, примерно 3, това въглища, добре. Тук имам 11 стрели за Коко. Махай ги 11 стрели. И аз си гледа работата, знаеш колко време за да седа тука, бе. Ще ги махна друг път. Кокали. Бандажи. Добре. Днеска върто гледах някакъв как изхарчи 5000 калса и... А, не калса, такива чанса и 5000... Скауринга. Скауринга за... Хедхантър. Не е патка, предполагам. 50 екзалта за то къде клати гората, защото ти кланчета трябваше да си купиш, нали си сещам. Да, бе, да, предположих, че е патка, смисъл. Аз знам какво е да тръгнеш да си го крафтиш и... Пълна патка, бе. Що? For why the fuck? Не, не, не. Той искаше да си енчантва. Смисъл, човека просто е решил да прави пенове, аксесуари. Така е, някакъв гилчата пише, кой си чупи гира. И аз гледам, пускам си стрима и той с 200 не знам си колко стака. Първо дари дандито. Взе, че го направи на пен. И повече не аз такове. Отида да гранди хистрия. Е, надо ли е първият, що ме събрал 200 стака? Не, въобрез ли не на твоите? Не е смисъл. Той ми притича през пот. Някой от гилдията. Не мога го кармирам даже. А той има ли някой тук въобще? Почни.
Защото има едно много яко апче за телефона. Researcher. Ако на някому се четат научни журнали, доста изи. О, за... Тук всички сме хора на науката, бъд. Уцели чата, да. Те са мега яко проблем, а са такъв шит за четене, човек. Че просто наскоро му апдейтнаха дизайна и вече става апа доста най. Става ли, капа? Е, дизайна на самия ап направиха, просто защото преди беше като... Като научен артикъл. Не, артикълът си е артикъл, той не се променя. Не, ти не мога ги чета, бъде, направо му поводям. Ще ги преразказвам. Да, виж, това мога да правиш. А той има и такива, брато, за... Computer Science, където ти мога да си избереш... Ти мога да си избереш, примерно, теми, които те интересуват и да ти пуска от време на време да ти филтрира само тия теми. Брат, покрай това с кодревитата, брат, леш четох си имам 10 таки артикъла. Не си. Not for me, брат. Нямам нерви, че. Има ли нещо с тематика на Втората световна? Сигурно. Брато... Има научни артикали за война, братле, ти баш ли се? Историята не е от тия науки. Имаш за химия, физика, биология, бизнес и менеджмент, за такива хуманитарни науки, социология, физиология, ама за история, брат, то историята не е наука. Да, аз... Дейвато срани. Да, стремотни, брато. Не мога да се кажа. Това е способността Бастра да каже 1 000 000 думи и да не каже нищо всъщност. Много е силен това. Човек, трябваше да станеш политик. Какво е това? А, грешно. Мале, щеше да е перфектен. Щеше да е много добър, щеше да е човек брутален. Какво? Може, да. Взимайте. О, май чучанга. А какво е ЦП? Мерси. Оф, това като нашето константно парти. Цял ден няма кой да стоим да пием, бат. Цял ден не работят хората. Работят, а, сигурно. Бате, не си сме безполезни като тебе, бе, дъртак. Бате... Да, аз съм безполезен, не съм дъртак. И съм шутивка, врато. Свети му ще е изпушил 2 кутии цигари днеска да преработва се. Копа, не спелнах ли мисията или не? Братле, влязох при... А, направих я. Влязох при Боричи, говорих с него, пуснах една арка и свърши всичко, знаеш. Всичко е глупак. Ехе, вече имам white set. Legit white set. Това какво значи? Виж колко много скролчета има. Това значи, че отивам, опъвам въдиците и излизам от тази игра. Е, баваш ли се, човек? Yeah. Аре, гайс, отивам до Кенеф и после ще имам нещо. Айде! Бакак, чак, айде! Би той по-рано се надяваше да си сере в описа и да си тръгне точно тогава, ама не му се получи. Смисъл? Не, това ремонт на една улица правиха. Идеята беше, прибираме се от Capital Fort и към нашия офис, нали? Аз отивам към фитнесчето, той ще мине през офиса уж за малко. Ма не ще се е замотал. И те ще отправят ремонт на тази улица и камиона, дето ръси асфалта, вече е стигнал до неговата кола, той като е трябвало да си тръгва. Са си паха да правят ремонти. Качествени. Тук не мога да се оплачат хората, още не са се оплакали от улиците, бати. Мот,
А, шофьорите се оплакват. Аз съм много доволен от, между другото, от, на Монтевидео от новите тротуари, където направиха. Защото сега са три пъти по-широки. Право е, мога си ходиш като цар там. Аз по-хубаво. Жълто по тротуар наистина много страх, като редиха там паветата ли, каквото са плочки. Нямам как са го направили. Някакво криво? Ми, да. Някакви много криви са. Има... А, така... И не са ги запълнили като хората. Там с пясък ли, какво ли? Да. Е, да, това е кофти, да. Къде е, на улицата или... Е, по тротуара са екстра. По улиците нямам идея. Не съм се возил, не съм и карал, нали, съответно. Но по тротуарите са бомба. Те, тия специално тротуарите на Монтевидео са мега добри. Абе, тук гледам се разхождат хората с някакъв став, откъде са ги взели? Магазина! Колко пари е това нещо? За 100 и нещо, кран. Колко? О, нещо не прекъсна ти това остава. Що бърза да си дигна феята? Може да храня са тия тъпи оръжи. Окей. Елчи, ти шо не играеш Ел 2, бе? Минути за реклама? Защо би играла Баба Гинка Lineage? Аз никога не съм играла такива игри. В смисъл, дори Tap Targeting игри не съм играла. Това ми е много странно. Та е казарка! От Тера на Blade and Soul на... От Тера, после Blade and Soul, после Бадоса. Да. Аз бях... А, направих... Направих си герой, подсъках 10 минути си към това не мога да играя. И го изтрих. Така беше същото и с Лола. Аз на Айон... Няма хуй спомени там, че. Аз си правих някакъв квест. И ходиш един си един кънки, врато. Аз си явно, много изпълнени от Айон. Като скинче някакво такова. Е, и смисъл... ме пиеше непрекъснато. Аз офишал Айон не съм играл. Ма като съм играл по някакви private сервера, то всъщност за два private сервера съм играл, беше много фан. Аз тогава като започвах хората, с които цъках, нали, Асенката и още там някакви хора, Ми той Асенката е хора, бе, дева. Се оплакваха, че примерно в ритейл много хора са скатавали от PvP-тата, защото някакви точки там били много... Да, докато в private серверките си беше стабилен дрънчалника. Рекордно.
хванат. Те в ритейл доста повече проблеми си имали с хакерите, отколкото на приватките. Аз най-ново цъках в Games BD, там където беше, там където цъкахме и това. И бъдало, то реално те едно време имаха Ion, те бяха първия private сервер на Ion. И още един сервер имаше по-натам. Ама те там си имаха някакви собствени танти, чит системи и беше окей. Пък и те PvP-та бяха толкова масови, човек, то беше масака, в смисъл мазало беше от хора. Да, разбирам. Абе, тоя бот не мога го... Мамица, това мръсна. Какъв бот? Какво става? Е, тоя дунно ли там, какво е voice lock? Как мога го махна? Мютваш канал, е. А, става ли така? Е, да. Е. А, добре. Още не знаех. Да, чай L2 да го мютна. Така. Какво има още за мютване? No safe for work food, това също е мют. Еми, спама и no safe for work, това ми трябва. Не, Тарков не съм го играл, откак си я купих. Това си я купих да я имам. Това си за поредицата. По-вероятно да я дам на някой. Не сещам, че тази игра няма да игра. Аз искам да тествам принципно. Ми давам ти я веднага. Ама как мога да я дам лодна? Трябва да ти се логна с акаунта. Ти само се логваш, да. Трябва се логнеш, трябва да даде един там ки... Кът ки, бе? Е, на имейл. Че юно от мейла. Там он два пъти трябва. Абе, то все едно е бах ти. Да, и ако няма да го цъкаш днеска, да го сфала да го тествам. Аз най-вероятно изобщо няма го цъкам. Не, аз искам да го тествам. Само ми кажи как беше сайта на играт. Да си видят акаунта как ми е, че го забравих. Хе-хе, старшинеката влезна в игра, негов набор. Коя? Mountain Blade. Ехе, ама това двойката? Да. Не се обаждам, мръсник към мръсен. Чай да видя как се джойвам. Логин. А, добре.
Значи е смел. И паролата е... Майка ти мръсна. Майка ти мръсна ли е паролата? Ес. Мале, един колега преди време. От теч питам. Не ми е така паролата. Експортва ми базата си с паролите на акаунтите му. И имаше някакви пароли. Обичам да лапам черни пишки, обичам да ближи космати топки, някакви е такива. Е, това е акаунта, само ми кажи като влезеш да влезе на фейлзи. Чай да се логаутна. Е, сайдам. Само хубаво. Две секунди само хубаво турите. Мисля, тебе не те ли се правят някакви ранове на Тарков малко? Това сенката нещо не се обажда от 100 години. Не бе, преди 33 секунди се обади, ама. Е, муше! Аз. Е, колко цигари изпуши днеска, бе! Не знам. Какво? Викам по Асен колко цигари изпуши днеска. Пак се чува да как... Да влизам ли в мейл? А, не, не, аз пуснах тъмън лънчера. Иначе не ти... А, това сигурно като се логваш в игра. Ама не, защо? Трябва да ставите. Значи аз се логваш. А, мога да ли си пуснал security? Не, аз нищо не съм си пуснал. Аз съм доверен човек. Мога си доверен, ама. На кой диск да кача играта? Защо не ми каза поне, че някой ми влизал хакър? Батъл, колко диска имам в момента? Еби му майката. Ти на колко го раздели? Не, аз имам две SSD-та и два хард диска. И отделно единия хард диск е разделен на две. Абе, 6 драйва имам в момента, които ползвам. Аз си имам едно SSD, дето си ми е основното и другото са ми някакви тъпоти там за сторич 1 гигабайт. Това. Като то 1 гигабайт да от... Лови риба и да си влеза в тарк. И аз това ще направя. С аккаунта на Блеки. А, чакай, сега се логвам в лаунчера, може би тук ще ти искам. Виви. Дай да видим поне да има някакво секюрити. Щеше да е яко в Steam да е направено някой игра, като не ти харесва. Не, не има такива екстри, директно си ме. Директно. Супер. Значи мога ми откраднат акаунта всеки ден. Регион Европа, нали така? Еур. Може па тогава да ти иска като избереш регион. Оф, мамиците. Ю-юп. Кой се... А, то малкия... Малката мастия. Та мастия, дед, днеска го питам, какво става, жив ли е, не ми отговаря, не я пукне. Хлеб! Май за тебе говорят. Малко ти сега си включих... Сега съм пише, жив ли си, той само син, даже не ми е отговорил малкото копеленце. Колко и Black Ops е излезнал, да знаеш? Не, не, фак е, нямах търпение. А, да, той Асения чакаш. Ай, то това тази е много малко, е това 9 гигабайта само. Това ще е силно единствената игра в Battle.net клиента ми, която няма да имам. Никога. Колко път трябва ми изпише? Какво зипи? Колко път трябва ми изпише this client will be closed? Нема влизане, зипи, забра. Трябва си много бърз с писането на кода, иначе духаш.
утре, утре. На след мейнтенанс. Това са обещали да го фикснат, това им е топ приоритет. Ай бе, да го духате, ако не го правят дропа, братле, направят им контрол панел и се влиза в Тарков и чака лайк. Реално, да. Ага, контрол панел. Чай първо тренирам. Сега мога да убия бай ради в гърбягата, нали? Да се почувствам и аз като свети муше. Не мога, не мога да ме впечатлиш, човек. Се игра си. Чай, че тръгнах да го трия от приятели, ама то това па Даша дева. Колко човека могахме сме рейд? 4 или 5? 4? 4 или 5? 9! 4 или 5? Не е ли 5? Ма чакай бе, кой е заиграл Тарков още бе? Не бе, никой. Аз е сега си тегло играта да тествам с на Блеки акаунта. Днес къде е Holy Kia, така че ето някакво. Ех, толка да някакво. Еее, бай, ради, какви добри приятели. Това е най-хубавия акаунт. Ама питай го как го е взел. От касите 82 и нещо. Ай, да мълчиш, не дай говори, че ми става лошо. Минавам през касите, че... Ти да мълчиш, же. Ти е... Ако дори да ми хареса, ако утре оправят Lineage-а, няма да цъкам сега Тарков, в смисъл. Е, ти нормален си, аз ако оправят, утре почваме и... И са, ако оправят Lineage-а, брат, взимам памперсите от аптеката и... Аз на сестра ми днеска и казах, че ще ѝ кажа утре дали ще идвам на матч. И да, и преди няколко седмици момчета... Разбрахте ли, ще има Lineage Classic, ще играем ли? Уф, бо! Точно, бре! Точно! Не сте правили на Защото ви измрънкахте! На къв матч е трябвало да ходиш? Ари Спок. А то твой любимия отбор. А. Ама повече ме кефи да кранда, така че... Ама класика е най-лоша! Още ли е тука? Давай, дядо! Чакме... Като го слушам, чакме, яко съм се загрижил дали е жив да ема. Нали? Брат, аз те синах, бати заспаля, бе. Цяло вечер, бе. Аз се чудя, защото те няма никакъв, нали? Викам, а Даша са те и кикнал ли? Да, това Радо ли те е кикнал, Асен ли те е кикнал, кое е станало? Кирил ли как? Трепал ли, на работа ли си пак? Първата идея е, а Даша те е кикнал. Асен не киква, ама... Ма като кикне боли. Ма като кикне киква. Fallout ще го взимате, нали? Картонените взрива е, брато! На пейнт ли са правени? Майка! Чеш да е по-добре, ако беха на пейнт. Стига, бе, толкова ли е зле, бе? По-зле. Брато, по-добре си вземи и Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty е the better choice. Чакай, малката чу Duty. We broke her. Ха, you said Duty. То само. Мале, на Даша не искам... Как се беше? Чакай, аз не съм го гледал. Той читва. Брат, читва много ясно. Е това последното, където беше, или малко по-нагоре имаше едно, ето беше уникално. Не, има много уникални. Дето беше точно като малка прасковка. Аби, спи. Вие откъде взехте тази печка? Нямам представа. Ако... Викате някакъв от сервиза, това е нова, трето, пето. Ако един висок търтак, братле, направо го подкаря си шамари и го прети надолу с кое. Не, така. То го викнах да ми настроя към мината, брато. Вземи 100 лева да видя къде живее, разбираш. И нищо не направи в края сега. Нашия дойде тук, настрои си, монтира всичко системи, не ми към водната риза. Към комина, свърза всичко точно. А програматора направи ли?
Да бе, той си е... Той си обясняваше там, каза са всичко е Тън Мън. Колко не, фейси? Има седмичен програматор. Да, знам, обаче има само 6 дена в този седмичен програматор. Ти какво познаваш си вече официално видеокартата от Етопия апартамент, али? Да. Иска да ви представя. Една снимка. Един приятел верно ме изебава, защото аз му пращам, викам, я гледай какво котле сме си монтирали тук. И той ми вика, това новата компютърна кутия ли ти е? Мене, защото аз като слушам какви градусите дигам на тези видеокарти, съвсем спокойно мога да наистина си топлиш. Бате, виж, то вътре точно като компютъра ми това смисъл, това също излиза от видео. А от коя фирма си го взел, ако не е тен? Нямам абсолютно никаква представа на баща ми някакви. Как се казва, където е идвал да ти го прави? Ще се заинтересувам и ще ти дам, ако искаш и контакт. Не, бе, интересно ми е дали е братовчет ми и неговия човек, защото те имат компания. Но той е само един човек, той няма компания, той си просто си разбира от тия неща. Защото те имат такова нещо и последно време доста клиенти имат там покрай младост и дружба точно. А що, не мога ти прати снимки сега за кемерата за... Същото, да. О, това е прекосмокачка за камина, нали? Да, човек, аз се преродих. Това е най-добрата прекосмокачка ever. Зипи това задължително, брато, 60 лева, отваряш. 2 секунди, това е за на стъклото и затваряш, разбираш? Една за компютъра трябва да взема същата, защото... Компютъра върши работа, да. Обаче тя видеокарата ще глътне прохсмокачката. Тех ми ме бай ради как се е приготвил туалетната картия, като играе заедно с Ентарков. Не, това е на долния етаж. С нея си чисти това. Поне има туалетна хартия, брато. Веки от тих и туалетна хартия. О, то с бахти, бех в ремонта и картенц. Какво, зипи може по стените ли? Се на зипи, бе, ей! Не ми зипи никой. Няма ли се намери някой друг и стърси някак тук? Намери някой твой пират. Ние ги подбираме вече. Бастора, но той е порасна. Некол... Това при Бастера вече е тъжно. Некол от Team Speak на... Е, тия къде са ще се запознаете с тях. На Бели 8. Е, от там ще си харесате някой друг нов и стар. Някой нова звезда ли? Бели 8. Има. Бели 8 си. Има двама-трима деца достойни. Аз имам един Бели 8. Ма ние нямаме нищо, в смисъл... Не, здрасти, не сме си казвали, ти викаш да ги тропаме, не става така. Аз вече съм ги стапнал, няколко пъти ги слушах. Е, това да. Зипи стана го дресираме така 2 години, че кусор. Все не успешно. Това малко лайненце. Какво ми пишеш, жив ли си? Аз се изсмях обаче, като го прочетах. Защото те не е никакъв. Добре, парти има ли някакъв нещо, експириенс? Абе, то не мога влезе в играта ти, какво парти? Те не мога влезе на тия деца без премиум. Кои са те? Аз си зипи. Те мога си плати, бе! Че за кво са ви тия двата топана, бе? Бастора ще танква. Че, рано, да, съм useless. И зипи ти. Бе, ти какво ги държиш живи? Бак ти, бе, майка, това са то. Така е, ама... Абе... Това че Ханибал, разбираш. Аз го измислих, ще си продавам реда вече в L2. Ще продавам... Обаче ти колко тъпи идеи имаш, просто е... Не, реално! Не мога ти да си толкова тъп. Ааа, днеска си изплескал. Не е вярно, бе. Сега, защо така прикажа, Николайчо? Много добра идеята, виж колко е предприемчив. Да, да. И той като я там... Турчина също работа. Ей, по-рано това Турчина, пак ми писава между другото. А, не, то беше българин. Това да. Обяснява ли ти? Написава ми 3-4 изречения на турски.
отнеми доста време да ги преведа с Google. Общо взето беше как може мой брат да говори така, бла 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 бла. Некова там шлокавица, където Google Translate не може да... А, и твой брат обаче тролната и той веднага. Защото аз му написах на турски, че обичам да ям свинско. Опа, влезнах! Супер. Да, пасторе, само я кажи кога ще е мейтенанс, в смисъл часове. Има ли? Мисля, че после, сега няма часове, утре ще ги пуснат с... О, добър вечер. О, опа. Да, писал е просто да знаем, че ще пуснат с няколко часа реална информация. Сега в момента... Поп, има ли пати на качва? Айде, аз съм готов за пати на кач. Оттатка в канала, какво брат? Слакват ли? Търса си един хилър. Бай ради? Танк за сега имам. Абе. А, личър не ти ли трябва? Ами, хипофове има личър. Чакай, не го чух, да стига са хилихте като... Хипофове има личъра. А, какви бъфове има личъра? Много хубав майт даун. Трябва ми. Имаш онова масовката, нали така? Имам дота, да. Имаме те. Ама бай ради трябва пастори, да кажеш, че такова да дойде да игра. Бай ради да го накараш да играе. Е, домет, а, не домето ми, Божо няма ли го? Божо няма мога да играе тази вечер. Вчера от цял ден си търси парти. Цял ден бата пише на ме, бай ради. Хайде, бай ради. А имате 15 минути. До такова и пена. А, идвам в канала веднага да не изтърва спота, как? Даже ще ти дам и партия. Момчета, открих иначе как да се влиза винаги. Как работи това? Значи, точно като стане, като ви дойде вашия ред, такива готови сте и цъкате по екрана отдолу, къде се намира Enter Game. Сещаш се? Като ви се... Без кода ли? Влизам да тествам, брат. С кода... Чуй. С кода... Ако не е така, ще ти отрежат ташаците. Ама кюлимо, бе. Чай. На амулет ще му ги направиш. И такъв, като ти се покаже кода, бат, и вече цъкаш първата цивола, защото набиеш мишката в екрана. Направо се нещо... ентусиазирах. Абе, Никола, това твоето протеже много се е развълнува нещо. А, ще му чу паратичките, ако не мога влеза, разреш. Просто ме бедна фантазията. Просто ме бедна фантазията. Просто... Поред мен те пуска по парзалката. Не разбрах Тино Нино дали иска на кач парти. Иска. Той се търси парти от 3 часа. Дори сега хиквам да ходя при вас. Аз не мога ли да организирам моите... Що не мога умувна директно в Дискорд? Аз, нали ти казвам, от утре зависи всичко. Днеска си направих 25 лева, направих си квеста, ако утре обявят, че оправят адената, ще цъкам, ако не, да го духат. Ще дойда, бе, поп. Само ми кажи кога, че съм в Тарков. Добре, аз съм от другото спорт. Е, тръгни да се логваш от сега. Ама аз лова ли имах? Еми чакай да те инвитенеме тогава. Ли нека ли ти беше това? Извинявам се, попе. Ай, ще му чупа ръцете. Даже не забелязах. Няма значение, важно е, че съм ти се извинил, това е добро дело. Да, извинил се, добро дело е, са full drop degrade. Аз съм огромен. Degrade за тебе, за мен е топ, но upgrade е достатъчно. Добре. Вчисленията са готови, degrade weapon на 70 лева. Що? Що съм събрал до тогава? Зипи, ако оправят дропа, спокойно. Аре бе, Боба, само... дай партията ти гледава в хръста. Спокойно бе, Кокове, ти разбираш, че в момента играе някакъв герой, дето е по-беден от мен и Дрио. Да, знам, аз за това и в момента не искам да играя, докато не разбера какво ще правя. Това да е сериозно бе, тоя герой не мога хубаво го правят да се храни в стола на Софийския. Няма да се оправят нещата, докато не го решат. Да, да ли е се, ама нищо не се е правил. Мисля, че е спойно. Падряга!
Хубавото е, че след няколко часа ще разберем реално какво се случва. Само тия няколко часа да не са утре сутринта, защото аз ще ги чакам с нетърпение. И аз ще ги чакам иначе, ще ги еба, за ще ги еба. Защото това, ако, ако правят това, дропа и спълва, ще дадат още двама олигофрени да играят. Но ние са много олигофрени. И, и аз имам двама човека, където чакат да видят какво ще се случи. Такива хардкор ботове. И играха, всички готово, бе. Играха Arcage до сега. От началото не са спирали. Всички е на готово, нали му, че мама им те. Единия от тия олигофрените бата играе на такова, на един от другите сървъри. Направи си основен ремонт два пъти на апартамента от продаване на Адена. Нов компютър си взе. Общо взето само това, с това се държа, само с Адена. Ето тук значи ще става бездомник, егат. Той е професионализър, този сон. Един от неговите познати, който е Руснак, има две бот пачки тук на нашия сервер, жена заденка. Но не е прав. Може да им намеря аз къде живеят чупартичките. Е, в Русия някъде. Няма, трябва си си. Асен, оти. Може да намисля това, как... да... Асен е нашия дипломат, когато става въпрос за разговори с Русия. Асен е спокойно, и разбира, че експириенс старко. Министър на външните работи Муше. Аз не разбрах какво, за какво трябва, какво? Ба няма нужда да разбираш, отивай. Ама не, нали трябва ти аз някаква цяло идея. Отивам значи... в другото такова да се разбира. Значи ли си готови, попе? Давай, ще дойдеш. Някакъв Руснак бил пуснал някакви ботове в NA Classic L2 сервера да фарми Адена и Адаша иска да му шупи ръчичките, но разбрал, че е в Русия и затова нали ти си вече явно нашия посланник. Ти, на, на добра воля, капа. Само трябва да го намерите къде е. Така, само че Баради няма да идва с тебе да няма casualty с... Friendly fire. А, не мога, човек, това колко беше яко. А се лежи в лици! Бълчане, не знам! Мене ме кеджи кава коза, аз мисля така супер напрегнати и изнервени. Не знам! Съжди, беше кютово! Гледам, брато! Аз се опитвам да ги чувам, аз откъде ми минат, те едва да почаха да заобикалят буквално. Бъди готов вече... Те ще ти въпроси, бъде. Да цъкаш по екрана преди да те е пуснал, да знае, че си там. И чай, даже си изчиста очилата, като ще играят Тарков, ева ти. На Асен не му помага. Ама Асен е с много голяма оптика, врато, смисъл. Асен е с оптиката му по 20, врато. На мене от миналата, от миналата до тази година реално са ми се оправили очите. Сега са доста по-добре от миналата година. А то не често, Асен винаги играе с визиор. Добре, е сега, след тази последната снимка в тази фото, чак не мога да посна друго, брата. Не, не, няма да отворя въобще вече да гледам там. Вие какви сте чики джи, бата? Да, с прасковката, дете. Брата, направо е красота за гледане. Ууу, тази майко. Заболя ръката, бе, ба. Та, 100 км куре получила. Абе... И тя сере лайна, древе ти куро. Няма значение. Тя на тази лайната и 100% някой ги е тъпкал на обратно. Да, не бе. На тази лайната 100% са по-бил твоите мъртва. Само си се ме как не го гледа. Те, лайната са си уера, как се ги гледаш? Абе, няма значение. Но на тази лайната си по-хуби, бе. Ако войната са омазани по тебе, надали с пръчка ще пипнат, ама ако са омазани по тая... Не, не, аз с този чувствителен стомак ще повърста бръзда ти. Един селянин, къде беше изкръщял по една мацка в младост. Е, путко, се насрава, паше ти лижем. Опа, Витак. Витак, имаме много интересна, така, много интересен разговор, тема. В НСФ-то коментираме последния ви пост. Е, трябва ли да го отварям сега? Да, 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 да. Кой си измия ръцете? Не мога да се отвариш после. Си са, аз го гледам, откак съм го поставил. Това ми е
Да, с добре не издържаш. Нали? I'm a strong wield. Еми, тая цъфнала, какво да ви кажа. Цъфнала и бързава, бързо, да правя. Още ти е рано-рано. Рано-рано и е за какво? За бруляне на сливът. Да, сама ще се падни, без бруля. Абе, ще има и желаещи. Абе, за всеки случай трябва да поборишме. От вятъра се лупни. Оле, майко, като хода 15 телепорта до Геран да си купа по-ефтини солшот и ще стоям. Зипи, отиди да фармиш с попа. Ти да фармиш попа. Ма той не е от кият, но той има танк. Той не иска. В принцип и храната. Той не те иска, да. Как да не те иска? Най-оби са героя, защото видях един скил OP. Съжи, логваш ли, бе? Аби така, аз утре, иначе... като те фармиме в партия, аз ще дигам Phantom Ranger по апарато. Решил съм. Да. Ами аз съм 8 лев, в принцип. Защото... Да, ти почна пак нов герой. Което го прецених, че да. Може да направим скок от Ташак парти. Можем да направим рейндж парти, да. Да, да ги гониме, как едно време гонихме с мевите. А-а. Да, бе. Да. Аз мога ли да съм неф? Така че аз танка ще си го игра в парти, но ще си го цъкам сам. Е, вземете го яйцо, бе. Не знам какво играя. Е, няма место в клана. Да, отпаря. Пък и някакви професионалисти ще идват. А, някакви негови приятели? Не, на попа едни ботове. Той и аз имам един двама ботове, доста сериозни ботове, където им се цъка, ама искат да видят какво ще се получи с пачовете. Те от 3 години и половина, 4 играват Аркейч и не са спирали. Не дай да търкате ръце, сега като излезе он и обаве си кажеш, ще задържи ми нивото на дропа на Адин. Му удръжа ташаците. Първо на Зипи, после на него. Що на Зипи? След 57 човека, ако не мога да влеза, просто не знаеш какво ще си случи. Време е вече, цъкай по екрана там къде е. Аз цъкам, само ще ти кажа, че ако не влеза, 7 дена бара не ти мърда. Аз цъкам вече час. Абе, добре, аз как влезнах от втория път? Аз вчера 50 опита и съм научил цака така. Май Зипи няма го чуваме тази вечер повече. Ма такъв, вече като цъкнеш плейк, ти излезе кода, брат, веднага цъкаш първата цифра на кода ти, въобще цъкаш нещо там. Говори още 20 минути, да. Ооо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  някакъв френдлист, някакви приятелчета имаш ли в Тайран? Не, аз нямам приятели. Там. Колко тежно! Я играя, бе, блеки, нямаш приятели. Защото я взех на Скорол, Escape from Tarkov. Е, как е Оби са тия приятел там? Да, не. Блеки, ма дигнал си... Дигнал си критериите. Пори някакво причина. Искам нови приятели. Не, бе, спря да пие и Саше напусне тинята тука. Са пия вода, като някакъв. Е, не, чак толкова зле, братон, не мога да си. Вода е някаквото битие? Водата е за миене на чини и за туалетната. А влизате за форми на някаква партия. И да удавиш Зипи. Последното става. О, влизам в Асасина. Кой педерас ни напусна така? Зипи за 7 дена. Е, бе, стига бе 7 дена. Бата, той това ето разправя... Той немат, ще си намери друг Дискорд. Кой ще го взема? Тъмън си бих написал кода, бата има дисконект на това, че си цъкна цифрата, нема те вкарал в играта. Върни го, бе. Да, бе, партия съм, бе, спокойно, дише. Ма тоя скил чейн пула, колко му е рейнджа? Аз не разбрах аз за какво го кикна. Топът. Защото не е влезнал. Ааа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 a Не мога да нацъка копи. Ти толкова бързо не мога да натиснеш цифрите, само ще ти кажа. Ау, да, бе, да. Факт, не умирай, не умирай, не умирай, не умирай, не умирай! Battle Hill for the win! Да, зипена. Да, бе, Варнаго. Защо? Кой левел сте вие? Аз съм 25. Аут левел.
Не го гледай, Бастора, не го гледай. Ти си колел си. И така, колел си. Аз съм 20. And he's gone. Тичка. Няма, няма взем експириенс, те си все клел. Трябва един бар левел разлик, Димик. Не. Не трябва да. Да. Аз чуя хубаво правя някакви тренове някъде там. Ма уния педалчета, що не те вземат дъртите, бе? Що са дърти педалчета? Е, защото има танк. Правят специално. Е, бати... Те ще искат някой да им купува хапчета след няколко годинки. Те са 4 пики. 2 хилора май. Като им каже Зипи тогава Констант партито там, оправите си се. А, ще насъскам пумата, е. Мале, бах ти гадните дъртаци. Давай бе, тари са. Моля? Не, страшно, всичко може да свърши утре много бързо. Е, ще разбереме до тези част. Да, знаеш какво, Бастор, че мога пишеме, че два танка търсиме си трейн парти. За някой ще разбере дали ще е рефунд, за някой ще разбере дали ще е фунд. Да се надявам, че ще е фунд. Не мога, мисъл, нереално че го казвам, да се надявам да, да ги фунда. Ехе. Да, и аз за това, защото се събрем по-забавно. Фак. Обаче то нашите партията са 15 танка и 3 хилъра и то... Няма демидж. Кое игра е било това? Това никога не е било. А, не, не, мисажи... Ама как да ридаме на Арчер, Арчер? Арчер. Това ще ви е някакъв хоп-герой. Уф, топенър. Да, да, втория герой е, че ти имаше Phantom Ranger. Phantom Ranger OP? Е? Да. Да, но ще разбере дали ще дигам Phantom Ranger. Те и другите нямат, бе. За армори, примерно. Се оправ другите. Но ето ти да си избереш какъв сет си искаш, аз си взех целия white set. Кога става? 25 лева. Реално, да. Ако мога да взимиш преди това. Е, мен ме става 6 дни аз. 5 лева мисля, че ще ги дигна за 6 дни бахти. Дигат се, дигат се. Аз... Е така по 40-50 минути на ден съм фармил активно и съм риболовствал и съм ги дигнал. То даже два дена, в смисъл вчера не съм риболовствал. Абе, Combat Log-а няма ли как си увелича Windows по някакъв начин? American Women Time Man, брато, а-на-на-а-та. American Women, това какво е, брато? Добре, как... Кое ще избереш, а? Какво да останеш ти по-нещо, брато? Не, че съм гей, ама... Знаеш колко бързо ще избера долното. То това първото не знам какво мога го правиш, освен горелка, брато. Но нямаш толкова, нямаш толкова пропан бутан. Да, верно и това. Че фалираш това, ако трябва да го пържиш, печеш. Абе, то е мега стария къде... Ай, гай, там. Мале, изи.
племенника си е свързал моя акаунт с неговия GSM. Еми, о майка. Аз ти казвам, че той съжалява, че оцелява. Тръгвам в Асасина и ми иска някакъв код от GSM-а. И сега го питам да си правил нещо на Уплей. Да, вързах си го към GSM-а. Викам ти... Читав ли си, бе? Е, той вече те... Смисъл, изварил е житото, не е какво става? Да, той според да мен е... И хапна жито на твое име със сълзи. Нищо следващия път. Малко копеленце. Още не мога говориш, ама вече ти мрънка за смешалките, такъв те е лутно. А, момчета, я кажете, кой е телепорта до... Dead Pass. И партизан с Хайдуей. Защо не знам какъв го махам. Някакъв близък телепорт, не знае. Абе, взимам си като човек. Форте са в резистан, ще правя. Пълъса, дайте. Да, това е. Днес към на дисконект, но от 10 пъти мен, аз няма да мога да играя. Ако да... Това бе са шара дърна няколко часа, да ще играем пилията. А, Блеки, моля си, чакнеш мейл, е? Аз си намерих трейн партито. Да. И сега ще ви дам. Е, значи иска да някакъв. Трябва им още един танк, Бастуре. Трейн парти на Олма хъм саппорт, смисъл на тия високите да бъде Олма. Кое? Е, можеш ли ми го продиктуваш? KJB? Да? Как ги бе? U? Да? HV? Мерси. Стана ли? Ми, не... Май да. Завере. Мерси. Уиспърни... Арой Реос, както го чуваш. Арой Реос! Не бе, мор, ти малко. Арой с Y накрая, Реос единено. С главно Р. Реос. Р-Е-О-С. Грррр. Сега не съм го намирал, човек. Какво не си? Ключ. Къв ключ? G-Desk. Трябвало му за Rainbow, защото някаква класа... Леле... Дорн Гард Деск Кей. Не го знам кой е той. Ай, готов си. Кири-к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 ири-
Аз си на 150 000 адена. Отиде да, да дилеваваш. И то май след това ще стане, ще дилевава. Да бе, на, на планините бият. Ето чето за хуйня, бляд? Я да ви е дали едно усилено с асина, да. Кво беше, да? Кажи какви са. Да, там, там. И някаква игра, дет най-накрая ми дигна малко температурите на процесора. Е, ти играеш Lineage нормално. В момента процесора стигна 57 градуса.
Така, значи сега ще се разберем след малко от кои дърпаш ти, кои дърпам аз. Да. Крашна ми Тарков. Ева, чай, че тъп рейнджер ме атакува. Моя 46 екстра. Зимата ще изгасва. Айде идва то 100 вече, бе, бах ти ужаса. Сус, бе! Боболечки, жега, пот. Верно. Октомври месец, майер. А аз знае те излъжа, аз с декември месец съм ходил по тениска. Ти си Благоевград тебе, се брои при тебе. С едно малко тренче да видим тия какво правят. Да, ако не слежа последните години, така. Чакай, бе! Та може щехме да научиме нещо. Щехме да научиме. Пале зло. Поставя върта. Да ходя. Изнасям лекции. Някакви хора влезнаха, някакви хора влезнаха. Какво става? Аз не разбрах какво става, аз мисля, че баст. А, ти просто спря да говориш. Аз мисля, че Ники те кикна. Попа влезна, попа излезна, попа влезна, попа излезна, ще го таковам. Сега дърпаш откъде намираш, брат? Всичко. Него е. Виновника. Викам влезна, излезна, влезна, излезна. Е, а ние си мислиме, спорът, че Ники киква хората. Е, той Ники вече кикна Зипи, така че... Не, е, върна го. Е, ма той трябва да го кикне, за да мога го върне. Тино Нино! Айде. Как се за... Ида. Не. Ах, тъпанар, как... Ай, взема ли си Windwalk? Е, отивам татък. Ай! После ще те взимам с приоритета. То ние вече... Окей! Окей! Ай! Нека се бъдна резали на паржоли, брато. А, what the fuck? Само внимай да се не стъкваш някакви дървета като мен, че... Аз съм лекар с нож. Лекар? Лекар. Дали някой си лега? Защото чух нещо такова, ма фига, че... То е доста отдалече, мога да дърпаш, моля да. Айде, до след малко. Ай. Май тия хора как не луцват. Ледър! Втори път май ми дропи ледър. Кво ти дропи? Ледър. Кожичка. Да. А, ледър. Идвам. Турска кожичка. Не, ледър бут беше такова, ледър глобс ли беше. Те си избрали много шибан спот само с някакви снайпери. Ех, тук е единия ми герой, дето седи на земята, щита изгледаше като някакъв дроп, дето не съм пикнал. Само метрова да е. Пичове, не е на добре. Уния 5000 шота, дето ги купих, останаха 1010 само.
Да бе, не, аз изимам експириенс бе, брат. И половината моби, един педерас ми ги открадна. Къде са? Ти ще умреш много брутално. О, ще само 14% стана. Ще има фокус! Срещу 15 000 ден. Имам 20% критикъл шанс, бата си 20% критикъл шанс. Чува, бие после бъкбери за One Hand Mesh-а. Тук вижте, те са по-щедри. Това път ще гледам да си убера. Ма брат, то тук е спота не е някакъв много никъв, то тук не е за два танка. Какви герои са? Ме всички са някакви мейджор. Ама какви? Визард? Това всичко живо играе Уизард, за да мога да дигат просто левър. Мам на рата. Не го разбирам това нещо. Е, типа, ако искаш всички да разбираш, брато. И после като му се изперче и спел хавър, бата, и като види как магията на спел хавър, му прави два пъти повече да имаш неговия фаербол. Какво прави? Той ти си прав. Не, тази долина не става, тук трябва да се преместим. Вчера дърпахме 3 танка, не мога ти обиди какви 3-0. Сега тук е... тъжньовка ня. Продава хънтинг бол за ПСК. А, не. Бас това е потегнал. Чакай, върти ги първо на кръг, че хубаво. Чувате ли пак, бе? Бахти, аз едва си говоря. Бахти, клетви ти. Това са съвсем финни. Това ми агрото да е по-силно. Търси един GPS. Асен? Колко? Това съм. Е паз за тази вечер.
И аз съм пас, до утре няма да игра с сигурност. Добре. То точно до след няколко часа, зависи. Не, не, сериозно, ако... Ало, да, да, разбрах какво имаш път. Няма... Ще си цъкам, ако правят нещата, иначе не. Добре. Еми, той... Ники и ти си на същото мнение, предполагам. Йоп. Той е ясенката най-вероятно е така. Аз си хаба шотите в мурата. Ама ми се приключвам скоро. Не, Бастоле, с такива несериозни хора като попа въобще. Их, това келемент се е. Бастор, с кой говори, бе? Не знам, бе, това са теки странни звуци чувам. Гугл гага. Ам да. Бастор, ако искаш, може ти да дойш. Ето, ако той ще стане 300 лева, смисъл... Не си да си почия. Поп, много поздрави на Адрето. Адрето. Зима, че е долен педерас, ще не иска да дойде да ни чуе веднъж за 3 месеца. И това ще му го предам. А така. Ама, който долен педерас. Много долен педерас. Той си знае. Добре. Чос. Айде. Хело, мадафака! Играеш ли вече? Да, бе, отрепах някакви музек док тага. Найс. Отрепах един да човек и един скаф. Да не е Алкатрас. Ммм? Не, само ти го трепеш него. Тео. Не има пълно щастие. Ехе, това е много по-добро, бе. Не мога да има днеската на лево. Няма, двамата педали са същия лут като мене. И сега съм с някакъв умрел пистолет. И едно цъпало фан. Добре, Бастоле, ти ли ще ми взимаш моите или аз твоите да взимам? Добре. Как мога да видя къде има екстракшн поинт? Май, трябва го намериш. Не, аз на други герои, как събрах 5000 и сошната? Хаус 17. До кога ти е лоо, ви так? До още 19 дни. Ще го плащаш ли? Сам да, бе. Та вечер да мога да заспа. Един приятел, знаеш сега какво прави? Понеже иска да цъка новите таурени, събира пари, купува си WoW токени и каза, че можел да ги продава за Blizzard парички и с тия Blizzard парички да си купи Race Change. Не бе, сми так, защото има промоция, платиш 180 дена и ти дават маунт. Да, маунт. Да, и дават най-грозния маунт в страхата на лова. Аз като го видях направо, ужас. Колко дена да си платиш фо? 180. 6 месеца. То пиратския кораб ли бе? Да, отвратителен. Оле майко. Имели, last chance to get mount. Разтриперах са. И аз се замислям. Не бе. Hello, motherfucker. И кой е тази мечка, бе? А, тя се бие с друга мечка. А, то пистолет, шо ги убивам с по два патрона, бе. Ти много добър. Ти верно, тази игра не е за тебе, вече превърте. Аре, някой моб не е ли се пребе и да дропне, бе? А, как реве като го убих?
Но трябва да го екзамин на сега, за да го лутна ли? Ехи, чакай, мъртвичка. Я да ми да кои квест ви даха соушот и what the fuck стана тук изведнъж. Ехи, ето шунка, пенкилъри. И бастора ги хвалиха. Да, ама той спот е тъбак. Много тъпи мола. А как мога разбера кой е тоя Warhouse 17-та? Къде си отвориш картата? Гуглето. Ма да, трудно ще ти. Тъкнеш, в началото малко гадно се ориентираш. But I wanna escape. Имам dog tag-ове and stuff. Сам човек. И той иска да го удара с брадвето. Чакай, чакай. Ти харесвам, че той е тъп. Ау, някой друг. Ей, какво? Това е Warhouse номер 5, така пише тук на стената. Колко време се бяга от снайперите? Warhouse 5, Warhouse 7. Не, не, този спот е отвратителен, бат. Вие къде бьете? Много маха ми по байрите. Нещо, не мога скоча от тука, бе. Така. Руаф Роудблок ми е другия екстракшн поинт. Аз съм почти. Стига. Те, че сега разбирам какво имате предвид под саунда, че си нямаш и на идея откъде идва. Аха. Тежко е. Не да почна ги кръда. Саунда е фат. Да. Е го пак някакъв. Някакъв продава слошот и врато за 6 дена. Къде бе? Някакъв в Глудио, врато. Вау, Тимо. О, край, звели има като... нещо, човек. С великото оръжие, опа, съкъса съм. То си ръмено от дегрейд. Да, аз предполагам, че е минал на дегрейди. И аз мога да мина на дегрейди, нямам почва. Не знам как ще стане, ама. Като брата дената, фарма. Ако не е оправят. Не зафармваме.
Какво? Не оправят дената начин, че не чух нещо. Верва ли? Не мога да го оправят след това. Такива като тебе къстъмери се диеме, брата. Аз се взема за White Knight във форума. Дали съм сапорт? Нормално. Аже... Не го каза правилно, трябваше да кажеш, те ще го правя. Да, бе, ще го правим, ама друг път. We are working on it. Просто не бързайте. Всичко с времето си. Тя е нова игра все пак, нормално. Тук съм при някакъв бензин. Как не се казва на тоя магазин? Ааа, найс. Кефи ли те играта, бе? Ами... не... смисъл готина, ама е доста мех. Yes. Хем е готина, хем е мех. Аз не те разбирам. Кое не ти харесва, това ми... че си личи, че е недоразвита. Ти ли стреляш? Не. Аз звуци не връщам. Да бе, шут. И аз така знам. Но като цяло играта е... о, смисъл готина. Не е лош. На 10%. Не, 10% за фокус. И 15 000 назад. Не бе. Да, ще се обадя. Кой се стреля в момента? Нико. Артова направо. Ето откъде били тия пил звуци? Къде си е травестит? Видяха ме мамицата. Не мога разбира къде се скрил това в мирисън. Не, сега е зад мене, брато. Иран вендорите подаха ли някъде SS No Great? Да. И там е ефтино, по-ефтино от другите градове, с едно от дена. Да, затова ги търса. Е, айде, идвам бастора да ти ги крадна. Виждам те къде си. Аз почвам ти ги крадна. А така, убей го. Ти ева майката! Ей, добре. Не, стрелях един, някакъв мен ми стреля в гръб, братан. Бе, как не го видей, бе, така мърш? А, не е това. Би, цол шот, това ли? Та, би, цол шот, не го гле. Това е за зверове, ти не си звяваш. Още не си. Знаеш как си плащам би шотовете с този рейт на 40 лева? Два пъти ще мога си купа, вате. Само за ПК ще ви държа се. На Коледа. Аз те съм като ние, вате, да използва фантастико за монстрите да се ме ядат. Уйдин, приятел. Че направо ги нападат, няма се за някакъв стих.
Ева. Не. Нищо не дропат капаните мобове. Нищичко. На. Опа. Вай, тъпия снайпер, бе. Десетка дена равно на 4 долара. Взимай. Ехе, аз ма, значи мога да изкарам към 70 кинта, бахма. Аз не знам за кой работа, имам 50 дена. Ка? Аз чай сметни. Ето и демони хова на работа. Не, не. Ще ма банат. Не. Здравото, няма. Няма банната, ма. От играта ще ма банат, че спама, че продавам адена. Аз не искам обяснях, не ми се жи за... Да спиша с Activity. Какво знам как? Да. Като си купуваш соушот и без да си плащал пари, бат. Те бана да се спиша с Activity. То затова имам толкова много банки. Ма той да дената не е дроп. То за да има буст на нещо, трябва първо то да дропи. Аз съм виждал един опадна дента пред моба. Тя и са пада. Са, бастора минус 10%. Аз така, правя си влакче един като ме стана. Имам да го крашна, бе. Аз ти имам и проблемите, че е почна ти кърда от влака. Ах, майка ти, те въз... Въртяхме в едно малко кръгче, моя път. Започнем да се въртим около себе си.
Тя ти крадна малко от твоето. Да. Че изтръпнал спот. Ай, зипи спот стали. И най-малко. Само до... Да, не си. Иначе най-оферта е като намериш такова с много... Какви бяха там... Капитания. Да, да, такива, какви тренове прехолния ден, а един трен 10%, 10%. Да, бе. Ма той с някакви уизреди по 300 левата, като удрят и... Болеше. Тоа, иска ли да му дам акаунта да си прави групите сам? Ммм, 16 ли? Той преспокойно мога да се наредат тук групичката от другата страна на планината. Ще... Да. Кое бе? Не бе, че тъси бе. Еее... Не бе, глупости. Чета си просто, ама... На ум. Ми айде, Бастор. Идем. Това е по-далече да си ги изявате. Така почнем да се въртим. Лукнах се в камък. Спокойно, всичко е точно. Не около камъни, бастра, бе. Свободен терен ще трябва търси. Тия ще ги викна пак. Ма не. Не, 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 аз другите, другите... Чай, че някой трябва специална покана да, да му даде на ония да ми даде Windwalk.
Ми аз стъкнах на 5 метра от камък, смисъл. Аз дървам от хората, които са такова. Вече. Опа. Какво правите, бе? Правим си, че грандим. Ще рефъндват. А, който е давал, ще рефъндват. А, дали ще успирате да играете или няма? От тях зависи, да. Теби, тъпото пръсе. Опа. Чакам до... Айде да изчакам огромче. Да се респаунат всички както трябва мобите, че са... Ехе, верно ли Владо крака е влезнал, бе? Владо крака. Те може поне морална подкрепа да предложат. Ехе, ти лут ли си, бе? Те, бе, просетата умрели. Да бе, бие едни пръстите тук. Асасина, да. Да, да. Ах. Е, да, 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 това пръсе не има убиване. Няма да го пия, пасо. Бати добрите хора. Отивам си на спочето, питам за дуел и вик. На, take it. Не, беше в някакъв PvP outfit и каза, че търси някой. Много драме. Някой остава. Без ги завъртам някой. Освен дефлектар. Почвам да ти ги крада.
Даже дай тук да ги въртим, а. Значи бягай по-напред. Тя... Айде де, айде почнете ги бейте да ви е путката ме. Бей бълнярите. Не, преди малко беше много рано, сега много късно. Не мога да. Ма не, то тук аутизма е next level. Те седат тук и са им се сраснали задниците с земята. То за стари хора играе. Да. А за какво беше всичките се засилиха да играят лично? Някак си се озова в тебе, Агрот. Ай, почваме тук се върти на по-натясно, така цък-цък. Е така. Да хващат спелове. Лабави са ни мейджовете, значи. Добре с Дени. Как си ги очукам с тия с танк? Е, значи на моб по 15 минути. Не сега. Не се ни тулен. Набих на дуел един голан шот на общо взето. Взех му спота и ми отрепа част от ротацията да ми я прецака, като си тръгваше. Бат, ти мизерник. А вие са бити за спотове или ви? Да, въдото. И те си тръгват, така ли? Да, между другото, много културни хора днеска в бандитите. Вие каква игра играете, бе? Е, бъдо. Black Desert. Оле, бошке! Аз съм чудна, че днеска никой не ме е грифал и не съм ползвала карма. Що не отида аз така да ми кажа някой? Аз питам за дуел, като не да, дуел ги убивам. Ти
Ехе, то не е ли малко нахален? Не, аз замога. Дето съм опита 55 пъти да ме удари. Какво слагаш си звездички на Арчера? Ако сложил звездичка. Не около камък, не около тъпия камък, Влад. Далече от камъни и дървета. Ня. Се тъпанари, бе, брат. Ай, хилнете ме, бе! Ще е в бастуните си. Не направо да... Дърпай, ай. То се е видял. По-добре ти ги дърпай, че си по-бърз. По-добрата оферта е това. Мен не ме кефи това парти, много се тъпи хората тук. ЛЦ, да, сети се? Толо. То аз така веднъж казах, бъда от отивам кафе си направя лапи на спирацата и се върнах другия ден. Да. Те продължаха да се ми личват. Ме дразнат стъкванията в тая игра, са отвратителни са. Тотално безмислени са. Ако на 10 метър от някаква текстура ти стъкваш.
Аз си еквип на дагера, че по-бързо за цъква агрото. Некъв момент дагер имам в себе си. Не, нямам. Супер да си го заформя. Тъмън ще има оправдание да се махна. Туту. Това много ми напомня на грайненето от БДЛОЗ на гифини телата с тия плувания. Модернизирам. Black Desert. То не мой човек 3/4 лева. А, ти ще идвай да ми ги взимаш направо. Дай тук се завъртиме, няма ходим до тех. Тръгнах си къде си искат. Е тук някакви глекоста. Is Juji fired? Дай да помолим партията да се мръдне 10 метра нагоре по пътя, защото ти... Аре, бе! Леги. Тия заспаха, бат. Тотално заспаха. Yeah.
Ще ми е мину. Окей, сега ще дам минута, даже 5. Чакай, басто. Блейки, на кой левел се отказа? Четвърти. Щях или седми. Пари ти, ама ти пари си няма дали. Не, не, това не е за мене. Не. Никакъв шанс, да. Това е направо как мангата да стави това. Ще ги дърпам тия, дето решават, че им се почива. Какво става? Те не им правят демиджа. Те не случайно са го избрали това. Това и аз така. Дай се намерим и някакви по-учите. Бати! Левел, че левел?
Аз ще тръгна нагоре да си търся някаква сковорна дружина. Аз дигам лева, отивам купувам си тъпата книга за 15 000 милиона. И ти е толкова... Ти да е в рецепта падна. Има да. Аз не... Просто на Warrior-а нямам такива работи, аз това не съм ви. Ти си нормални, дропа е убийство. Айде, следва момче, мисля. Йоп, 9999 съм, брато. О, ще имам и дефенс на втори лео. А, на... Звън... А, звън... Тя и Саше, тоя герой не можа да изгенерира 15 000. Днеска съм направил 20 000. Не. Минтон скил е... Fast Mana Recovery. Learn. Fast Spellcast. Learn. Фокус. Хур. Не, not enough skillbook. То в крайна сметка тази вечер няма смисъл да се играе въобще. То за една вечер няма да се промени много лево. Ехе, там какво, такъв кют текста. Виж какво блъска наше? С глави. Еми мога проме. Поне друго, поне мога проме. Кажеш къде? Това има опашка, обаче има dual box или triple box беше. Е, това са тапанари вече. Енци. Трябва да е забранен до бокса. Това му RPG,
с три героя да играеш бах ти, ужас. Е, може да те бъвкамаш и до някакъв град и ще се бъвниш, бах. За една минута става се. Трябва да... Кой от нас ще научи рут? Брат, идваш само и ги рутваш всичките... Около... В смисъл всичките машинисти ги рутваш и... И просто слушай кю-кю. Аз имам рест. Ей. А, да, сетих се. Че, е гати сме. Бърба. Ай, има музика! Изведнъж дойде. Не, ме, в мочурището съм. А, твърши. Да, ця няма. Yeah.
Абе, някой гледа ли Гиран дали продават рецепти? Така с рецепти. Хелп. Да. Аз туда и бяха, но нямаше почти никакви магазини. Тоест, направо в Гудия да си ходят. Има в Аден, по принцип. Гуден, Гудио и Аден. Аден. Ни поне не виждам къде друго. Басам, май. За книги ли няма в Киран? И аз търсих по моята. И накрая си купих от Гудио. Fuck this crap. Ама на някакви пирапки помня, че има. Там ще е нашия замък. Къде е подявлите? Видя го да. Защото във това ден има специално за... Мани, мани. Еле, то не е 15 000, бе, батко. 18 000. Отивай да направиш един квест, запая си ти и готово. Да, един. Ба, те, речарджа, после ще ми е 26 000, а то на 28 000. Майка. Имам фокус, другото ми е през една работа. Empower button няма начин да взема. Това ти зъб. QQ, бат. QQ? Яко. QQQQ. Цел ден фарма, бат, за да си купа един спелбур. И то пак едва ме едва. Да. Не, това... Без да си избия шото. Че поне да се набъв, да се бъв на фокус. Да продаваш фокус. А, добро вече. Макадия. Какво? Блеки, какво така въздиша? Е, той е като тебе, вие наборите. Сега съм перфектен за една идея по тегави мога. M Physical Defense 2, а Shield 2, M Focus има. Сега и Weapon, ако имах. О, тук съм. На 28 лева е Recharge и на 30 лева е Vampiric Rage. А, и Windwalk още на 2 лева. Са ли да хубаво прата пеко? Не. Върши го прата. Не, 1180, защото съм останал.
Мизерия. Ще вземем дегрейти на бъфърчето. Армор ли е? Ммм. Браво. Това го продава. Не, ми... Да, да, не, ще го вземем. След малко ще я няма да вече. Микрофона, клас. След малко ли? Как така след малко? Не, пасторе, трябва да си по-бра. Малко е миколески, бе. Ама колко през ректума трябва да влезне. През ректума? Внимаеш ти, дропи вепън. Но му. Зато е пъна обаче на дропи. Не, ме не стиди бе овца. Дам така. Да наби официалното... Официалните пач на това сега ги казват скоро. Да, днеска. Ана-на... Ана-на, Ваканда, Форева... Идеме тепе много бързо логалчо. Айде. Къде? Къде до Дион? Аз съм Дион. Само ми казваш къде. Депо. Но чакай ти, аз идвам. Аз ще му пусна един поизън за здраве. Нак. С Г. Не, я ще. А, стигаме с такова, бе! Бъде малко. Мисля, че може. Вие сте почти до касова. Почти до тебе. Видях го. Знаеш го. Коя посока бяга? О, идвам да го присрещна. Присрещни го. Пуснал съм си. Повършен каза. Аро, бита го, бита! Не дейте, не дейте! Буй! Намазахме мечовете с кръв ние, бе.
А, така, така. Ето, така. Ай, сега, как си? Здрави. Си чупа бутона за стъна, бат. Я дай да го убием толкова, Волксон. Брат ми, нямаш ли рингове, бе? О, брат ми... Бастор. Рингове ми трябват. И рингове. 30-40, бро. По принцип имам. А де факто не дава. Взема един War Weave. Да. А дали имаш 30-40 бройки, поне? Имам, брат ми. Колко? Едно съм. Още 50. О, ти си супер! Да, да. Чакай, чакай! Шмайте, тук на леденото много убият те моби, бе. Айде, лека, пичове. Лека, лека. Лека, бе. Ясно. 75, резист, 74. Апдейт ще има. 3, 4, 3, е. Дай си минут. Тига. О, какви, какви, каркас, макас. Още една карта Дик. На карта Дик Мап. Кой чакаш? Ага. Давай, давай, давай. Ева капангас. Това да не е някакъв негов приятел, да ти. Ти добрички само. Силно ме втория гранат. Да ни проверява терена. Ай, пак се връща. Дай да го пречукаме, той искаш. Да. Бе, бе как, как мога да се флагна, брата, и да го претъкне? Изгледам как определено време. Кива като му попаднат на Таня на хуя. Кво го пишта, бе? То, какво написа? Мерда! Да. Не сядай, не сядай. Там ви бе, дайте да го прецепим, аз не знам как обаче контрол. И ние ще може да го бием писна казано. То това е някакъв буфер, ма. Бе, колко време ми отнема след това да, да ми се възвърне? Не искаш да знаеш. О. Карам общо взето се сваля, като се съберат да те убиват гилд мембери. Абе, знали, че имате ли, бе? Не, не, не. Това е от другия Lineage. Бат. Другия ли беше, бе, мене? Уху, карти. Фисъл,
некои от нашите му дропи, брат. О, и всичко живо трябва с бъферите да го хилва, докато не го дигна тоя меч. Рич, и после отиваме да ни дига. Рич, тако хубаво беше. Там, като го фанеш, как гледаш, 10-15 човека да те търсят. Да се умножат. Да се скрием зад дървета. То това колко демидж правиш, бе? Правиш май баят? Еми, зависи, то... That's gonna work! That's gonna work. Там бавно развиваш. Така, зад пъда, аз тука заставам. Като в PUBG се чувствам в момент. Оня, те знали? Кой е Оня? А. И още го чахте. То дали не вижда имената при дърветата? Това е the most fun ever. Горки човек. Пасторе, аз викам да направим театър. Ще почна да те бия тебе да си помисли, че идвам да го спасявам, Оня. Е, дуел няма ли в тази игра? А, не знам, ще няма. Че е много дълъг боя. Бе... Той докато разбере, че ма бие ти, ще умра си. А бива ли е да е толкова... Как да кажа? Да. Това герой ти остава 15 секунди след като се лога от мала, виж какво стана. Да пада тайте ми. Да пада дрехи и задръжки. Той няма да флагни обратно, но той е някакъв бъфер пред мен. Именно сам се е бъфнал. А, това е agility level 4, да. Това е. Дома събирайте ми. Това следи знаеш, че не е това. Ма значение, сме гадини, ще търпим. Аз надявам ония да се локне до 11 минути. Да, тук са хардкор PUBG Tactics, бате, за дърветата. Няма ли... Сериус ли? Аз трябва да се кръстя, значи са една буква вече. Звучи интересно. Ще ми го чакаме. Аз мога да кажа... На криеница ли играете? Какво става? Да си... Да си отворя един сайт, шах да поиграе малко, докато го чакаме. А ние как да ти помогнем? Гледайте го за дървото. Атака! Атака! Спарта!
Стънни го някак! Как ще умрете и тримата? Не моля да го агромна. Не моля го агромнеш да тръгне към тебе. Ай пак лога отна. Абе, педерасчето. Бати гея, нещастен тъп. Але... Добре, не моля го агромнеш. Ей, верно. То това е верно, че е само пребавка за мейджовете. О, я ще си дам. А, събирам ги така от два дни. Рекомен. Седи, седи тука. Той иска да намаже. I thought it's 1v1 on the back. Можеш чупа играта и да му купа на тоя меча? Wait, what? То на, на хладилника ли си играе, бе? Какви лагове? Правим е тука яко PvP ми съжи. Банана. Като в PUBG е такова, но крем се за дървета и покрасти. Чакаме един да логне, той с аута си идва да ни гледа. Педофила. Мама. Да не ви набива. Ами, знали ти. Колко тук ли си? Май стана за малко. Ай, лого и си с другия герой и се прави. Ай, че пари нема.
То се оказа, че ни е приятел, бе. Ай, той ли го чака? Аз тук седа цял вечер, не ми пука. То ще го изчакам, докато рестартнат сървърите. Не ви дре. Това е така, Зип. Защото тя трябва да мърда, Танил. Ти най-добре го знаеш. Да. То бастера като... Нека госпожица са. Обработва го, обработва го. Не бе, чакаме го да се логне, му даваме F12 алерт, че е бот бате, излизам от капчета и няма и докато се напише сме го убили. От един път май не мога да пъл... Ба. Срамно, но сме трима. Чай да си го сложи на скрин, аз на шортка това. Скъсна. Това ли са мютна, бе, да те заеба? Не, бе. Дома седнах. А, да, бе. Дома седнах, бе, келеш. Бре, бе. Ба така изглеждаш. Тук наш какви килове правя с акаунта ти. Супер. О, какво е то? Още ли играеш, бе? Губани тук е. Ето го, ето го. Дънах. Йес. Нищо ли. Райт бос ли убихте, бе? Кво стана? Бит махте, деца. Взехте ли нещо? Дедовия. Свалихте му експириенса на човек. Но това е някакъв карманджия ли беше? Аз по-рано убих един буфер, така. Колко ти изгледали ли това подкаст? Да, допреди малко това правих точно. Не, аз това правих. Мисъл, ме ми хареса много то как говори. Ай, той е много готин, аз го фолвам него в социал медиа. Ева. Кой? Доста интригата, човек. Те и двамата са доста. Да, зад дървото. Айде. Добре, хвани джуджето. Хвани джуджето. Много да ви глиш ли тъпото тролче, къде се е крило зад дървото? Ще ме пусна поизъм. Каза човек, който се кри зад дървото допреди малко. Питер поизъм. Та ще го стана, ще го стана. Айде. Битико. Та агресия. А, тоя го хилва. Трябва да го убили мене. Плеер килър. Sounds fancy. Мръсния плеер кил. Някой ма бият тука бокуци. Биги ти, бе. О, тоя ме удря, тоя ме удря. Не ги бия. Много здрави джуджета, бе, Дейва.
А, чай до мен да свършил Windlock. Стънна го. Ей, what the fuck, ама телепортира назад. Мали да ми да го убия с патъра, не си. Бум! А, резистът ли е? Сириус ли? Една мана ми трябва още. Е, тя станаха много, дай се махаме, брат! Аре, брат! Трябва да умим детето. Ей, пак мисна. Сега чакам и 15 мана още. Те. Съмаме, брат. Ау, мана! Перма стън, бич! Иха кликат копчето. А, напукни, бе! Ей, съм почути! Ти лутна си! Ай, колко съм много! А, малко се прави са. Ти че ги е, Марико, 256 демидж. Ай, да е умрял. Ужас. Не? Какво къде отидох? Боря се за живот. Убий Лютка, бе. Виж го. Е, логаута. Бягай са, бягай. Тха, комбат лок. Комбат лок ли наприха? А, да фах. Ана, да. Зайви бързо! Ай, аз оставам вътре. Ай, брат. Аре, вратът, влезнете. Пати гилдията, бате, аз с какви гилди присъствам винаги. Аз ви казах, като оправят рейтовец тога. То какво си мисля, бе? Бати бълъци. Това ме е поизън, нали, бе? Той ме ще има плеер килнат без диск. Ей го, ей го, ей го! Ей, пак не смах! А всички спела, бе! Йес! Айде, махаме се са. Покаж, мата, каш! Криш са, че не искам да го въде с процента. Бягай, бягай, бягай! Обикваме джуджето! До тука. Дайте ми спит, някой да ми даде спит. Чупимо. Би так чупимо краката на бастора. Убих един вълк, брато, 120 дена даде. Не, 2500 експириенс даде тук. Норките един вълк. Патре, колко е як тоя перма стън, много ме кефи, смисъл. Абе, поне от хора дава фул дроп, мали ти. Митри лор, митри лор. Айде. Как да издрънчава? Дрън. Ха, видях. Видях Блеки на коя ограда се е самоубил в тази игра. Коя игра? Не съм се самоубил, бе. Нема спид, бе. Просто се бутах в нея.
Е, с то мангала се опитаха верно да го спасат. Мисля да не се скриваше някоя пека там. Не, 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 убихме джуджето, за брадата го дръпна. Аса там, човек ли е? Стоят и го хилват, какво го стоиш и го хилваш? И той си кръстил героя Мъмбълба, той си на 3000 години. Не ми то, тая игра повечето таки видя играт. Вадат белите клавиатури като влезат в Майнайт. Вадат мишките с топчетата. Топчето ми падна, топчето ми падна! Града, моля те, прецепат. А не, бе. А, то сорк ме следва до тука. Ма никой не го спря. В града ме последва тъпи. Моп. Що не мога да волтвам, бе? А ти как го пропуснаха то орк, а бе? Ти е на митницата, не си връща работа, нещо ми се струва. Напротив, брато, в момента на митницата убих двама. Кога играеш, Коко? Играя с наблеки акаунта Тарк. Escape from communism. Това беше фън, ако имаш и дроп, ще дадеш още по-фън. Не мога да прескоча една греда, брато. Нямам търпение, бастура, да почне да ги рутва. Разбираш, той ги рутва, аз ги стъмвам постоянно, да видиш какво става. Къде ще ходиш? Много ме дразни тази музика там. Мен и в Дион ми харесва. Не би тъпата му. Герат мен не ме кефи. По другите градове ми харесва. Гвудио. Те ги пратихме да четат патч нота, как ти да? Той ли издава ли? Няма. Това ги пратим. Имам въпрос. Ти че лъжи, бах! Като се доближа до врата, по дефолт ми дава бридж. Как да го смена на другите неща? Не, то някой не мога да ги отвориш. Ами иначе как мога да смена опциите или не мога? С скролчето. А, защото не става и затова се чува. Харесало ми е, че са го поне са го менша, нали, това за дена дропрейта в ишутата. Скролчето ми е за скоростта на геройчето. Само да кажа, че ще е нормален дропрейт. То пак е с крова, обаче... Ако кажа, ще повеличат направо си купон. За вратите в момента има само Open и Bridge, другото го няма. Митака се надаха! Митака в подуши кръв! Евро, слизаме три, бе! Трябваше да го прекръстиме на Хоббит, това да сега го мизерно го убихме. Колко пъти го нацепих отдалече с Drain Energy и той живее. И такива ходят мене и ми бият по картуната, брат. Уха, като видях човека как ми засече за момент. Добре, то още не ме видя.
Дали, къде пада D-Weapon Sword? На орките. На орките. 0,0 колко беше? Толкова. После умножаваш по 0,33 и ти го резултата. Супер. После може накрая да го разделиш на 2, ептен да изчезне числото. Тук обаче е пълна с някакви от ония румънските цигани, дето те спират на улицата, се опитват и продадат сервиз с лъжици. Всичките продавачи до порталите са такива. Дойде. От някъде не моля си ми на косата, бе. Всички Dark Elf имат в моите коса, what the fuck? То са... Те пресета за коси, бе, гад.